the bomb. И коста хора, аз съм Impossible и това е един нещо като епизод в Energot PvP. Доколкото разбрах, сървъра няма да се спира. Така разбрахме от играчите и от God Amnesia, но още не се знае и реших да направя една томболка за първи и втори победител, съответно. И да, значи томболката, да се запишете с нея, трябва да се абонирате за мен, да харесате клипа и да напишете коментар, запис и ника ви в играта. И това печели втория. Толя печели Kiev Spider Spawner, Spider Spawner, Zombie Spawner, 6 лега, 1 стак Golden Apple, Full Set, меч. Тук още 2 меча, Nether Star, малко Iron блокове, малко Diamond блокове, 2 Full лъка, Ender Chest, Wither глава, малко Brewing материалчета, Envy-чета, Block of Diamond, сложих малко Absorption, които за някой ако не знаят някой от вас какво правят, това е от MCMMO мода и не можете да си я направите, трябва да сте дигли левел на Alchemy. Една лопата, пилче го показах, тази брадва и 2 кирки, Efficiency 5. И това е за втория победител. Първия ще спечели ето това. Първия спечели 2 Nether Star, Skeleton Zombie Spawner, Kiev, обикновен Spider, 10 лега, 2 стака голденки, 1 Full Set, един повече от Full лък, така да е, това си истинския Full лък, Beacon, 3 Wither глави, Ender честове 2, брюинките ми, Gold блокове за още една легендарка, 2 доста хубави меча, Unbreaking 3, Sharpness 5, Knockback 2, Fire 2, Unbreaking 3, Sharpness 5 и Knockback 2 е другия, Creeper, което също е доста хубаво, 2 Full кирки, плюс Fortune, пак малко Absorption-ки, 2 книги, които ми харесаха. Така, тази лично много ме хефи, така как станаха Power 4, Featherfalling 4, Projectical Protection 4 и тази Protection 4 Unbreaking 3 книжка. Да, Beacon, един стак Apple, обикновени, малко Emerald блокове, Iron, Diamond блокове и да, това общо взето е всичко. И тук мисля, че също имате 2 книги, да, едната е Power 4, другата е Bane of Thorns 4. И да, за да се запишете, пак казвам, трябва да се абонирате за мен, да харесате клипа и да напишете коментар в запис и името ми в играта. Като смятайте, че ще тъгла томболата, когато съберам малко повече абонати към 70 някакъв. Сигурно като през това време ще продължа да си качвам това. Като може да снимам и в тези сервери на Mini Games. Ще продължаваме да се играете и да, пак ви показвам нещата за втория. И нещата за първия. Като мисля, че за първия наистина има доста хубави неща. Не съм видял това томбо с 10 лега, 2 стака голденки. Виждал съм там с 1 стак легове, ама там не е много особено. Аз и спаунери служих, Creeper и доста хубави неща. Записвайте се. И да, това беше всичко от мен. Надявам се томболата да ви е харесала. И чао!